Обръзваме се към чешмата, минаваме през филтър. Този път обаче не слагаме регулатор на налягане, защото лозите ще ги поливаме последния начин. Тръбата минава по горния тел на лозето и тя този път не е капкова, се води транспорт на Fish 16. Тя няма дупки. И вече при всяка лоза ще поставяме където е корена по един капкообразовател на ръка, за да може директно да капе при основата и да полива само растението, което имаме в случая. Това се прави с цел тръбата да е предпазена при прекопаване и да не губиме вода в разстоянието между растенията. Понеже в случая разстоянието между лозите е 1 метър, а капковия маркучи са на 30 см всеки капкообразовател. И предвид, че целта на начинанието е да се пести вода, по-целесообразно е в случая в този масив с лози да поливаме само растенията, които са ни важни, а не и треволяците около тях. Това е капкообразовател. Взимаме зъмба за монтиране на капкообразовател. Тя прави малка дупчица. Където се пада корена, лекичко прихващаме и с въртеливо движение и някакъв относително немалък натиск, пробиваме дупчица, изкарваме излишното парче и в случая, внимателно с притискане, трябва да чуем щрак. И това е. От тук вече ще падат по 2 литра на час вода при растението, когато тръгнем. Добре е, когато вземем капкообразователя, да го проверим дали е стегнат. Той има една мембранка, която ако се запуши, е тази гумичка, може да се почисти. И ако не е стегнат, може да пръска вода отстрани. В смисъл просто и по същия начин пак при растението, където е корена, пробиваме, за да щракне по-лесно, аз обикновено изправям малко тръбата, понеже е мека и щрака.